Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този цветен пролетен маникюр. Той също е от маникюрите, които се правят много лесно, като ще ви е необходима само една тънка чепка и няколко цвята лак по избор. Лакирала съм ногтите с много светъл млечно-розов лак. Декорацията, която избрах да направя, е да нарисувам листа по ногтите, като реших да използвам два цвята, за да е по-цветен маникюрът. Единият цвят, който избрах за листата, е много интересен лилавеникъв цвят, а другият тъмносин. Мисля, че комбинацията се получи невероятно красиво. Листата направих, като с четката започнах да рисувам небрежни извити линии, които са дръжките на листата, след което оформях по няколко листенца на всяка дръжка. Същото повторих и със синия цвят. Ако искате маникюрът да е по-интересен, може така да разположите лилавите и сините листенца, сякаш се редуват. Това е идеята на маникюрът. Може да изглежда много обикновен и лесен, но самата комбинация от цветове го кара да изглежда страхотен и много красив. Накрая, както винаги, завършвам маникюрът с поставянето на топ лак и това е крайният резултат. Надявам се маникюрът да ви е харесал. Оставете ми коментар с вашето мнение или предложение за маникюр, който искате да направя. Реших да ви покажа и как изглежда маникюрът ми на 12-тия ден, откакто съм го направила. Почти като нов е. Искам да видя колко време може да издържи така и ако на вас ви е интересно, може да следите Facebook страницата ми, Instagram и Twitter. Линкове ще има в описанието под клипа. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото ми видео.